Европейската комисия разпространи отново съвети към бизнеса как трябва да постъпи след излизането на Великобритания от общността след 29 март при вариант без сделка. Брюксел предупреждава фирмите да очакват повече разходи и усложнена митническа процедура. Готови ли са българските митничари и самия бизнес за промяната? Отговорът потърси репортерът ни Цветелина Катанска. В хипотезата, че ние няма да имаме, че ние нямаме сделка с Великобритания, тогава, съжаление, ще важат за българските и всички останали европейски граждани правилата на Великобритания. Тоест, тя може да си въвежда едностранно каквито има иска правила и ние ще трябва да се съобразяваме с тях. Брюксел разглежда най-лошия сценарий, а именно напускането на Великобритания без споразумение. Това означава, че ще се променят правилата както за бизнеса, така и за обикновените хора. Около 2,5% от българския износ е за Обединеното кралство. Въпреки че процента не е голям, има предприятия, които работят единствено за британския пазар и почти изцяло изнасят продукция с висока добавена стойност. Острова е една от малкото развити държави, с които имаме положителен търговски баланс. Ние потърсихме митниците за повече информация, но там ни отговориха, че нужните данни са качени на електронния им сайт. Всъщност бизнесът знае ли какво да направи? Моето усещане е, че не е. Лошото е, че и ние не знаем като бизнес организация, а и българската държава не знае, а и европейската администрация не знае. Първият проблем, който ще възникне както за бизнеса, така и за хората, е въвеждането на по-строг граничен контрол. Той ще бъде завишен най-малко 5 пъти. На границите ще видим хаос, какъвто никога не сме виждали. Отделно се очаква и въвеждането на мита като за външна за Евросъюза страна, но не това плаши бизнеса, защото митата ще бъдат средно в размер на 4,5%. По-страшен е достъпа до пазара. Тоест, един продукт, за да бъде пуснат на пазара, той трябва да отговаря на някакви изисквания. От момента, в който Обединеното кралство напусне Европейския съюз, то изискванията, които са британски, няма да важат за Европейския съюз. Един от сериозно засегнатите сектори ще бъде производството и вноса на лекарства. Великобритания дори без сделка няма да иска незабавна нова регистрация на медикаментите. Европейския съюз обаче ще изисква такава. Няколко държави по-съществено ще пострадат. Една от тях е България. Една значителна част от лекарствата за онкоболни в България са с произход от Обединеното кралство. Освен това, Брюксел предупреждава фирмите, че трябва да разполагат с повече ресурси, човешки и парични, ако продължат бизнеса си с Обединеното кралство. Защото освен мита, ще се променят правилата за ДДС, митническите такси и част от данъците. Нашата задача е да направим този процес, продължаването на този процес да се случи по максимално безболезнен начин за европейските граждани и за българските граждани. Освен за компаниите, промени ще има и за обикновените потребители. Освен че ще отпадне евтиния роуминг, защитата на правата ще стане по-трудна. Като първо нещо може да кажем, че над 90 директиви, които са в областта на потребителите, ще спрат да действат на територията на Великобритания и съответно няма да са валидни и за българските потребители. Все пак Европейския потребителски център във Великобритания ще продължи да работи поне до края на тази година. Потребителите трябва да бъдат внимателни, когато пазаруват. Може да им бъде начислено и той ДДС, зависимост от стоката. Затова те трябва да проверят съответното митническо законодателство от държавата, където се внася стоката. Нови ще бъдат и правилата при пътуване, особено когато ползваме британски авиопревозвачи. В случай, че летим на територията на Евросъюза и с местни оператори, правата остават. Ще имаме тези права с британските превозвачи, но само когато излизаме от територията на Европейския съюз към Великобритания. Освен това, в рамките на 90 дни британски граждани няма да имат нужда от визи за Евросъюза, както и обратното. По-особена ще е ситуацията за хората, които ще искат да живеят и работят във Великобритания.